Здравейте, съм Ник. Днес ми е ден за Влог селата, 3 марта, си национален празник при това казвам всички. Бъдете живи и здрави и когато се пожелете, аз значам с център Ампери. Ще малко, ще поръчвам с Гошо, да го е срам да слушаме, защото хората ще мислят за утре, но това е най-якото това за най-якия, така се каже. И също побиколи малко с центъра и отново ще говори след малко. Аз съм пак с Гошо тук, преди малко излязахме в магазин, който там вземе някакви обувки и сега ще ходим към него. Много смешно Гошо и сега ще ходим да един куп магазин, той ви там някакви продукти си взима и после ще ходим да дадем и направо от една пицария школа, там ще снимам. И така, между пак мен, аз тук Гошо пак стоя. И в една пицария тук, той яде коментар с 3 малко семейно. Сега ще ходим до технополиса да още ако не ме изгонят там за по-ранен път, но този път ще се подготвям. Както вие, както да е мисля, после ще ходим към нас, ще там си гледа нещо, ще снимам, но съм навероятно ще снимам технополиса и ще видим оттам. Сега ще сме в Технополис, както виждате, да гледа 3D едно много яко нещо. Без да преди малко гледах, чекай сега, я ще погледам малко. Обаче да видим дали от камерата ще се вижда. Не, мисля, не. Няма да се вижда, съжалявам хора, но на телефонът ми няма очи. Много съжалявам отново. Това не видя към нещо. И та има разни неща. И се шипка като пладнички, ето паска, 3D хора. Това е жестоко, просто аз пак ще погледна на чутка, защото много ме кефи. Това е вероятно изживяване. Ето ви тук гледа разни. Къде е игра, бе, Гош? Кажи пред камерата, къде е игра, бе? Ninja Sigma. Бе, това е гада... Не, чак. Това е нещо като... Подобна на гада Portal. Да. Да, и ето пак го има тук. Статуята на свободата пак го има. Сте си живял, защото трябва да тръгвам след малко, ще се на рейса. Тук пак са някакви много гътини плазници. Какво ви кажа? Като Технополис, ако може да си живееш, ще ви е рай хора. 3D си гледат всеки ден. Аз представям... Това не е цензурно друг, какво си представям на 3D свията. Защото наистина ще много цензурно, как си иде. Аз няма държи, пак ще погледна. Дори отново пак ще пробвам да ви покажа на Васкова, но няма стане. Също мисля, че ви показвах нищо, но как си иде, вие ще видите по-нататък. Тук е невероятно. И също ще ходя малко по-натам. Ето музикални инструменти, антени, тук, китари. Ви китарите, тук 49 лет, 299, тук поставки. Какво ли не, тук Технополис се рава, обаче то път така и съм случи карта съм ще се гледаме, пустиха, разбира се, тук беше един голям пич. Но какво да ви кажа, ако има още нещо тук, ще го снимам, но за сега приключвам и като това аз пак ще снимам и за сега това е. Така си гушния микрофон в момента, малко се промиха плановете. Да, имаше голям шофьор, защото току-що срещах техните на Гошо и му се развиха малко, защото съм кафан, точно не сме стремили, как се ди голям епифил стана, не е реално просто. Но се гледаме с някакви сотки работи. Зали си нещо е вратле? 29 стотинки бог дъвка. Къде? Да, да, и ески изпоразглеждавам. Аз имам 60, това ще стане 60, да, аз имам. Добре, 10 да видиш. Да, виж. Добре да си вземе много. Не, да вземи си. Добре. Добре, ще нека с някакви дъвки. Сега ще ходим към касата, ако не срещаме пак тези тенгуши. И все пак да потърам гледам с кръстана и най-вероятно ще имам по пъти как ще се прибирам и ще го видите. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it, move it. All girls all over the world. Original King Julian, but it's case man. I love. Така, потребители на Vivox, надявам се днешен влог да ви е харесал. Навън вече е тъмно, както виждате, не знам колко е часа, но все едно. Отново искам да честя от минащия 3 март, да си живи и здрави, всичко, което си желаете.
И наистина помогнете на Мариан, защото той е един мъж в ръцете на живота си и се нуждае просто от малко от вашата подкрепа и затова, моля ви, бъдете поне за един ден българи на този национален празник, който е един път в годината, моля ви. Защото наистина този мъж трябва да продължи живота си. И какво друго ви кажа, ако според мен ще е добре, ако всеки, който има клип в топа, след това в последния, за да може да се разпространи чрез повечето хора, но това е въпрос на личен избор, но да много го направите и наистина се надявам Бога да ви е харесал. Това беше от мен Леоник за епизод на Леоник и Богове и ще си на следващия път.